Здравейте, включваме се на живо с поредния сблъсък, излъчвам пряко по Sport.bg. Става дума за дамския шампионат. Един срещу друг, след малко ще гледаме отборите на Севлиево Ladies и футболен клуб Паладин от Пловдив, пряко стадион Георги Сава Раковски в Севлиево. В интерес на истината трябваше до сега вече да е започнал матча по неясни все още причини. Отборите загряват, не виждам дори и съдиите, виждате иначе стартовите състави на отборите, след малко и ще ви ги прочета. Разбира се, пети кръг от първенството, срещата, която изправя Севлиево и Пловдив, главен рефер Станимир Тодоров от Габрово, асистент съдии Димитър Върбанов и Тихомир Колев и делегат на БФС Пламен Обрешков, всички от Габрово, разбира се. И време, разбира се, за състава на домакините с 30 номер вратаря Виктория Симова, с 22 Вили Карадакова, капитан на отбора, 6 номер Вяра Пелитева, 14 Зара Георгиева, 28 Моника Бориславова, 3 Пламена Рачева, 5 Йоанна Томова, 77 Силвия Найденова, 7 Антония Ангелова, 25 Наталия Аржанова, 17 Видана Манчева, резервен вратар за домакините, Десислава Аспарухова с номер 1. С номер 10 е Елена Петкова, 21 Ивайла Киева, 88 номер Мериян Маринова, 11 номер Михаела Маринова, 19 номер Весела Петкова, 15 Моника Симеонова, 16 Теодора Люртова и 13 Християна Ковачева. За отбора на гостите Огняна Бургоджиева, вратар на състава с номер 44, с 16 Александра Маринова, 10 Гергана Георгиева, първи номер Дарена Радева, 22 капитан е Диана Михаела Атанасова, 13 номер Теодора Митова, 20 номер Цветелина Славчева, 7 Силяна Михалева, 15 Никол Митковска, 9 Никол Диманова и 3 номер Виктория Сургучева. Резервни футболистки, само 5 имат футболистките на гостите, с 99 номер Маргарита Шопова, 17 Катрин Колева, 5 Карина Маркова, 88 Ивона Апостолова и 11 Симон Русинова. Треньор на домакините от Севлиево Йоанна Джамбазова, наставник на гостите от Паладин Пловдив пък Ангел Славов. Един сблъсък, който изправя отбори с, разбира се, различни съдби в класирането. И така реферите се появиха, поздравиха се отборите и след малко започваме тази среща. Преоблякоха се и едната част от футболистките, защото бяха с различни екипи, двата тима. Вдясно в синьо-черно отбора на Паладин от Пловдив, в ляво в зелено тима на Ladies от Севлиево. Домакините с мощна агитка. Очевидно топка за Паладин.
Може би след голямата пауза да ви кажа набързо пак съставите. За домакините с 30 номер вратар Виктория Симова, 22 Вилика Радакова, капитан на отбора, 6 Вяра Пелитева, 14 Зара Георгиева, с номер 28 Моника Бориславова, 3 Пламена Рачева, 5 номер Йоанна Томова, 77 Силвия Найденова, 7 Антония Ангелова, 25 Наталия Аржанова, 17 Фидана Манчева за гостите от Палдин, с номер 44 Огняна Бургоджиева, вратар на отбора, с номер 16 Александра Маринова, 10 Гергана Георгиева, първи номер Дарена Радева, 22 Диана Михаела Танасова, 13 Теодора Митова, 20 номер Цветелина Славчева, 7 Силяна Михалева, 15 Никол Мицковска, 9 Никол Диманова, 3 номер Виктория Сургучева. Палдин очаквано пое топката още в началото за първа своя атака. Топката е избита от Диманова там на самия тъч, именно тя пак хвърля топката напред в крайна сметка. Ето обратен тъч за домакините. Диманова, голмайстор на отбора на Палдин. По десния фланг сега се развива атаката на гостите. Няма ли засада тук? И да има и да няма. Топката напусна терена. А още изпълнява домакините от отбора на Севлиево Лейдис. Севлиево най-после. И те тръгнаха в предни позиции. Лошо първо докосване на топката обаче за Йоанна Томова, която я изкара в тъч. Сега Александра Маринова ще изпълнява страничното хвърляне. Добро, може би случайно малко подаване, но топката в крайна сметка стига до стража на домакините Виктория Симова. Сега далеч напред. Там трябва да се внимава за неприятни сблъсъци. Шанс за Севлиево, които печелят първи корнер. Добър пробив от ляво осъществи Силвия Найденова с номер 77. Не лошо центриране и там непокрит играч имаше на домакините, не се стигна до хубав изстрел, там разбъркване, няма нарушение. Може би сега вече ще чуе сигнала на рефера, точно така. Станимир Тодоров маркира там така грубичко влизане в краката на футболист от гостите. Севлиево. Вижда се, че двата отбора така рано се захапаха. Това би трябвало да бъде засада. Точно така, с малко закъснение маркирана на страничния рефер.
Захапаха се двата тима и ще стане здрав и успорван двубой. Поне това изглежда гарантирано. Още един фаул. Няколко бързи подред на сметката на домакините от Севлиево. Центриране в наказателното поле. Кой ще е първи за топката? Може да видим тук дори и удар. Не много избяга кълбото на фланга. Не успя там по-добре да обработи топката Теодора Митова. Нейното подаване е блокирано. Виждате тук по-рано сякаш трябваше да пусне топката или за подаване, или пък защо не дори да стреля от малкия ъгъл. На самия тъч Светелина Славчева успява да блокира опита за изнасяне на топка от домакините. И сега нещо интересно, извеждащо подаване, кой ще е първи до топката. Нямаше ли как това да е футболист на домакините? Успял Огняна Бургоджиева да излезе и да улови топката. Сега се стартира нещо като контратака за Паладин. Дали ще бъде наистина такава? Очевидно не. Напълно излишно изритване на топката. Диана Михаела Танасова, капитана на гостите, и тя бърка с паса. Серия на точни подавания от двата отбора. Кълбото още не е излязло, но тук според рефера топката напуска очертанията на терена. Успяхме да видим добре от нашата гледна точка дали наистина е така, но все пак само един тъч никога не е нещо чак толкова решаващо. Диманова междувременно загуби. Севлиево, отдясно Севлиево. Не се стига тук до голова ситуация за домакините, въпреки че доста терен спечелиха. Очевидно чиста игра тук. И пак няма нарушение, доста свободна игра пусната от реферите. Прекалено много избързват и двата отбора, виждате. Нужда от малко повече концентрация. Сега пък засада. Ето е преди малко ситуацията и успя Бургоджиева да излезе на време и да изпревари там Антония Ангелова, която спринтираше по дясното крило. Сякаш малко се притесни Ангелова. Имаше възможността според мен да изпревари.
вратарката на противника за тази топка. Можеше дори да сме видяли първия гол в срещата. Топка за домакините. Пак казвам, матч, който изправя четвърти и петия в класирането. Сега нещо интересно. Още един хубав пробив от дясно на Антония Ангелова. Топката обаче попада прямо в ръцете на Огняна Бургоджиева. Севлиево е и с по-добра отбрана и с по-добро нападение от днешния съперник. Вкарал е 26 гола, е допуснал 12, съперника е вкарал 24, е допуснал 19, но все пак само 3 точки разделя двата тима в класирането. Там битката за второ, трето, четвърто място си остава доста оспорвана. Не сега води с 6 точки, наистина няма и грешка, но дори те водят само с 6 точки на втория. Има доста мачове до края. Още веднъж флага с Сада е вдигнат, тук наистина ясно се личеше. Навъртяхме немалко засади и нарушения от старта на двубоя. Само попаденията липсват след 12 минути игра. Двата тима прекалено много избързват. Не успяват да упражнят контрол над срещата. Севлиево. Това би трябвало да бъде нарушение, точно така. Фаул на центъра в полза на отбора на Пълдин. Кой ще е пръв тук за топката? Изглежда, че Пълдин ще се справят все пак изчистване в тъч от Виктория Сургучева след тази, мога да кажа, грешка в разиграването на гостите. Отърваха се дори с по-лекото. Сега Севлиево са длъжни да внимават в обрана и го правят. Диманова там се бори срещу цялата защита на съперника. Все пак пресата и свърши работа, поне до тук. Отчаян шпагат за владяване на топката, не се получи и той. И сега тъче ще бъде в полза на домакините.
Севлиево сега отново задържа топката. Вече няколко поредни точни паса. И тук идва грешка. Не, че и съперника много задържа топката. Веднага Теодора Митова потърси нещо изненадващо с това извеждащо поддаване. Никой на терена обаче от нейния състав не успя да разбере за какво става дума. Сега това поддаване пак според мен отиваше в засада. Тя е маркирана вече дори от рефера. Прекалено ясно стоеше в засада, доколкото видях там крилото на Антония Ангелова. Въпросът е защо бе потърсена спас. Митова дори и тъч не печели в ситуацията. Уж по-едра, по-добре физически стояща от съперника, бе оставена тук да бъде изтласкана извън терена. Диманова няма да стигне тук до топката. Голямата дилема е дали в следващите минути на края по времето някой от отборите ще успее да установи надмощие, ще успее да задържи топката. Този път сякаш няма засада и първи удар, гредата спасява гостите. Много плътен изстрел, имаше намеса и на Бургоджиева, още веднъж тя. Кълбото вече излиза извън игра. Много хубав удар на Зара Георгиева. Виждате шута. Точно в обсега на Бургоджиева беше изстрела. Тя реагира, но все пак топката можеше да посети нейната врата. Изключително интересен момент. И много точно подаване, наистина, което остави непокрита Зара Георгиева. Най-чиста ситуация в мача до момента. Как ще отговори Пълдин? Задържате топката. И отново кълбото е в ръцете на Бургоджиева. Още изведнъж сигнал на рефера за засада. Спрях да ги боря изключително много, особено в посока на домакините. Севлиево сега на бърза контра. Ще видим ли там центриране? Ето го и него. Топката се тупка уж коварно, но явно не, защото Бургоджиева лесно я овладя. И тя рита далеч напред. Със сигурност не е най-доброто решение. Сякаш и двата тима бързат да загубят топката веднага след като са я поели.
Има там футболист на гостите на земята. Играта обаче продължава. Сега изчистване в тъчи. Най-вероятно ще има лекарска намеса. Тук може да стане неприятна ситуация, ако Севлиево Лейдис бяха стигнали до попадение или опасна голова ситуация. Наистина доста време лежа на земята състезателка на Палдин. С пауза идва 22-та минута на срещата. Това голямо закъснение. Имаме още не малко до края на първото полувреме. Добра новина, разбира се, за двата тима, които до момента, пак казвам, не успяват да бъдат максимално концентрирани и контролиращи срещата. Получава се един леко хаотичен сблъсък, в който Зара Георгиева успя да оцели гредата в, може би така е единственото по-сериозно положение в матча до тук. Ето изстрела в гредата, отново го виждате. Изглежда сериозен проблема за Гергана Георгиева, 10 от отбора на Пълдин. Дано тя да може да продължи участие, ако все пак не е така. Дано травмата да не е сериозна. Виждате, че с помощ от две колежки излезе извън терена. Пълдина тъча и безкомпромисна игра там в отбрана на Илана Томова. Ето такива, повече такива реакции имаме нужда, особено в защита. Здраво стъпване, агресия. За да видим по-дисциплинирана и, разбира се, на по-високо игра от някои от отборите. Чисто отнета топка тук. Съперника обаче бързо върна услугата. Вече виждаме, че Гергана Георгиева няма как да продължи и заради това се наложи смяна преди малко. Ще ви кажа след малко кой се е появил в игра. Ранна принудителна смяна за гостите, които така иначе са само с 5 футболистки на скамейката. Велика Радакова с пас далеч напред. Виждате, че почти винаги отдясно опитват домакините да надиграват съперника. Рядко са пробивите по лявото крило.
Центриране в наказателното поле, спокойствие за футболистките на Пълдин Пловдив. Диманова. Чисто и отнета топката на Диманова. Сега вече отляво. Найденова там. Не изстигна терена на Найденова. Удар от вратата. Капитана Диана Михайла Атанасова за топката. Очевидно ни чака шут далеч напред. В игра за гостите е Карина Маркова с номер 5. Ангел Славов само с още 4 избора на скамейката. Опитвайки се да прави вариации в хода на матча. Това със сигурност доста ще го ограничи. Още нещо интересно от Севлиево, със сигурност е доста по-активният отбор. Тима, който след центъра поне се опитва да прави нещо в атака. Почти всичко за Пълдин спира на линията на средата на терена. Абсолютно нищо интересно в предни позиции. Виждате, че все пак, макар и леко еднообразно по дясното крило, нещата се получават за отбора на домакините. Тук разочароващо центриране. Сега най-сетне пробиха далеч напред футболистките на Пълдин, но от този пробив дясно на Диманова, от която, разбира се, доста се очаква като голмайстор на отбора, не се стигна до нищо, дори и до корнер. Пълдин отне. Диманова пак губи топката. Подаване стига до нея и може би не е точно в ритъма на сблъсъка. Доста интересно и остро агресивно тук подходи Дарена Радева за малко да отнеме топката. Сега вече тя с кълбото. Подаване в дясно към Диманова. Няма засада. Диманова обаче губи доста голяма част от терена. Абсолютно сама по десния фланг. Опитва да подава. Нищо не се получи от този пас. Напротив, за малко да загубят топката футболистките на Пълдин. Сега пак Диманова. Няма нужната скорост при нея. Спечели тук тъча, но с това си заставане на самата тъч линия не виждам какво печели за своя отбор. И на страничния рефер топката в полза на домакините.
31 минута на сблъсъка. Предполагам, пак в дясно ще продължи тази атака за Севлиево. Нека видим, разбира се. Този път през центъра опитват. Интересно чукване. После топката оцели в главата защитник на гостите. Палдин няма да може да издържи топката на терена. Силяна Михалева пробва там да хитрува. И сега още един фаул, пак на Михалева. Двете седмици една срещу друга, Антония Ангелова и Михалева. Нарушение на тази на Палдин. Пладивчанки ще трябва да са концентрирани при, предполагам, предстоящото центриране. Ето го и него. Доста добро е то и още една интересна ситуация. Мога да кажа, че това е една от най-интересните ситуации за първата част. Видяхме хубавото подаване на... Колкото видях на Вяра Пелитева в наказателното поле. Последва го да разглава, но той бе и слабичък, и неточен. Разбира се, топката мина през половината терен, за да стигне до там. Продължава опита за натиск на Леди Севлиево. Тук няма нарушение на футболистка на Севлиево. Играта продължава след няколко единоборства. Изритани няколко пъти топки на посоки. Ще се възползват ли Палдин от бърза контра? За сега не. Топката е извадена в тъч. Сега нещо интересно. Кой ще е първи за топката? Успява да се справи Александра Маринова и тя решава на сигурно да играе. Тъч за Севлиево Лейдис. Остра игра там на отбраната на гостите и успява с много концентрирана намеса Теодора Митова да избие в тъч. Горе от същото място, от което преди малко гледахме изпълнението на Севлиево. Много футболисти там в една зона. Сега повече празни пространства. В ляво отива топката. Опит за нещо като изстрел, който обаче е доста слабичък.
Нов проблем с футболист на земята и отново лекарска намеса. Всичко това идва в 37-та минута на сблъсъка. 8 до края. Може би ще има и някакво съвсем леко продължение. Успява да се изправи Виктория Сургучева. Може би тя обаче ще напусне терена, за да й бъде оказана по-адекватна лекарска помощ. Севлиево бързо отне. Каква грешка тук? Плодин продължава да няма опция да задържи топката. Сега страхотна техника. Даде каквото може от себе си Антония Ангелова там на дясното крило. Течете за Севлиево. Севлиево с опит за наистина сериозен пробив. И натиск в края на това полувреме ще се увенчае ли той с успех или поне с голова ситуация. Знаете, че наистина малко са положенията от старта на този сблъсък. Отделно е достатъчно спорван матча и класирането на отборите предразполага този равностоен момент, но пък ние все пак очакваме малко повече футболна класа. Отборите имат, въпросът е да я покажат. Четиридесета минута на сблъсъка. Пълдин сега, так може да кажа, че задържа в половината на съперника, но това бързо остана в историята. Сега няма отново засада. Това ли е чистата ситуация за отбора на Севлиево Лейдис в края на първото полувреме? Изпреварене в крайна сметка за топката. Фидана Манчева не успя да се пребори. Какво да кажем за прекрасната изява на Виктория Сургучева? Преди малко с физически проблем, сега на точното място навакса изоставането си от съперничката и успя там да й попречи да стреля. Буквално в очи с Бургоджиева беше останала тя. Наистина логично беше да дойде тази ситуация за отбора на Севлиево Лейди, след като
В последните минути доста по-прибран и пазещ се бе отбора на гостите. Севлиево ще изпълняват 3 минути до края на редовното време. Интересна траектория описа топката. Бургуджиева сега не мога да кажа, че изпрати най-доброто подаване напред. Реши да не рискува. Това подаване няма да бъде което нито един футболист на домакините. Сега Паладин загуби топката, Севлиево се опитват да прелеят бързо в атака. Нарушение сега. Фаул на Силяна Михалева, вече няколко насъбира тя. Този път Силвия Найденова пострада от нейното влизане. Бургуджиева. Има, може би вече мислят повече и за почивката, за анализа, за разбора. И като края на редовното време. Реферът Станимир Тодоров отсъжда топка за Севлиево Лейдис. Това, че играта се накъсва постоянно, също не е от особен плюс за който и да е от отборите. Било то с нарушение или нещо друго. Още веднъж сигнал. Този път за нарушение в атака. Сургуджиева е нещо се поизнерви в края на тази първа част. Това да успокоят сега нейните колежки. Тя беше в ролята на атакувания футболист тук, но все пак, както виждаме, всичко е наред с нея. Значи играем продължението на сблъсъка. И сега в края на първата част, най-накрая, пробив и за футболистките на гостите. Топката напуска терена, обаче тъкмо си мислех, че
Ни очаква едно интересно центриране от Митова. Кълбото обаче не стигна до наказателното поле и по-скоро до опасна позиция, от която някоя друга футболистка на гостите да отправи изстрел, така че Митова не използва този подарък в края. Втора минута на продължението. Севлиево сега. Това подаване изобщо не е лишено от логика, но е съвсем една идея по-дълго за Диманова от това, което имаше тя нужда. Ето го и края на първата част. В 48-та минута идва той, Леги Севлиево и Пълдин Пловдив 0-0 на почивката. Почти нямаше чисти ситуации за гол в първото полувреме. Единствено удара на Зара Георгиева в градата ще се запомни. Кратка почивка и се завръщаме за второто полувреме. И така, след сравнително по-малката пауза се завръщаме за второто полувреме на матча между Севлиево Лейдис и Пълдин. Сблъсък без особено много ситуации за гол през първата част. Да видим какво ще ни предложи втората. Беше даден началния сигнал за нея току-що. Да видим на кой треньор за ръките са били по-качествени и по-уместни. Или пък до края. Тук би бил повече от решаващ за успеха на някои от отборите, но разбира се, имаме още малко време да видим някаква промяна в играта. Ако има промени в съставите, също ще ви ги споделя. Диманова продължава и за нея ситуацията по един и същ начин. Почти винаги е с две съпернички срещу себе си. Още две смени виждаме състава на Пълдин. Маргарита Шопова с 99 се появява на терена, както и Ивона Апостолова с номер 88. Почти изчерпа възможностите си Ангел Славов. Катрин Колева с номер 17 и Симон Русинова са футболистки, които още не са на терена. Ще ви кажа малко по-късно и кои са напусналите от отбора на Пълдин. Очевидно е, че Севлиево бяха по-напористия състав през първото полувреме. Тези промени са напълно нормални.
Центриране. Лесна топка за Бургоджиева е това. Но пък после някак наивно Теодора Митова изпусна контрол на топката. Ще изпълнява сега Вяра Пелитева. Вяра Пелитева ще хвърля тъча. Достатъчно добро подаването. И веднага фаул в полза на Пълдин, с който е прекратен на евентуална контратака. Още едно нарушение, така изглеждаше доста умишлено влизането на Пелитева. Дарена Радева се олова на земята. Сега обаче добър шанс за отбора на Пълдин, много близо до наказателното поле. Чакаме изпълнението сега. Нещо интересно най-сетне и за Пълдин. Ще се възползват ли Александра Маринова с левия крак? Директен обстрел. Над вратата минава топката. Фалцира топката Александра Маринова, но не успя да я прати точно във вратата. Пълдин започва по-вдъхновено втората част. Но ще ни фаул. На земята се оказа капитана Диана Михайла Танасова. Няма там засада. Добро овладяване, второто докосване обаче не бе на нужното ниво. Вяра Пелитева отново. Тя е титулярна изпълнител на тъчовете там по лявото крило. Пак обаче не намери своя съотборничка. Сега пробва нещо по-различно. Грешка след грешка. Кой ще бъде първия по-концентриран? Пелитева отново с топката. На двойно подаване. Маркирана е поредната засада в този сблъсък. Може би вече 7-8 е тя пък за футболистките на домакините. Така отдясно, Радева там не успя да пробие успешно и сега нещо интересно. 3 на 4. Отдясно се развива тази атака. Нещо като удар. Пак много слабичък обаче.
Остра игра от Паладин, все още обаче не могат да отнемат топката. Страхотен пробив. Това е първият жълт картон в матча, очевидно не. Макар да бе ключов фаула на Карина Маркова. Още една от футболистките, които започнаха матча от резервната скамейка. Тя има проблем, но именно тя наруши правилата в тази ситуация. Продължава да има нужда от лекарска намеса на терена. Пак казвам, дано да няма сериозни травми в този сблъсък. Вече поне 3 или 4 пъти влиза лекара на игрището. На земята бе футболистката с номер 77 Силвия Найденова. Именно тя успя да направи преди малко този невероятен рейд между куп футболистки на съперника. Със сигурност не е най-високата на терена, но с бързина и повъртливост тук завъртя няколко защитнички и успя да си спечели нарушение, което ще даде шанс съответно на домакините дори пряко да отстрелват, ако тази съсилка на Пелитева значи нещо. Близо до топката е и Антония Ангелова. Домакините отбора на Севлиево Лейди все още не виждат смените като някакво средство за промяна на резултата. Интересно тук. Свободни пространства за Пелитева. Изчака прекалено много с подаването и в крайна сметка се подреди отбраната на съперника. Може би ако малко по-рано бе успяла да овладее, да тръгне повече в посока към вратата, нещата щяха да са други. Чакаме изпълнението сега на ъгловия удар. За топката Антония Ангелова. Именно тя мъдро пусна паса към Пелитева преди малко центриране. Бургуджиева изглежда, че внимава. Излиза и улавя топката и тя пострада сякаш тук след протегнат крак на Силвия Найденова, която пък този път в ролята на футболиста нарушаващ правилата. И очевидно пак лекарски екип ще влиза на терена. Със сигурност излизане на Бургуджиева ще бъде много лоша новина за
отбора на гостите. Не съм сигурен дали имат резервна вратарка изобщо в състава. Бургожиева се изправи, стисне зъби и ще продължи този сблъсък, от който има доста до края, на 30 минути. Пелитева с човек на гърба. Пелитева много добре се завъртя. Тя се отличава в последните минути наистина с много добра игра. Рядко губи топката, опитва да бъде максимално агресивна, пробивайки място в предни позиции, което изобщо не е лесно в днешния сблъсък между две много затворени отбрани. Сега нещо интересно отляво. Топката обаче напуска терена преди да се стигне до центриране. Палдин пробива, Диманова, доста време ние бяхме чували името. Сега сбърка спаса, но някак топката остава в нейния тим. Тук няма нарушение и отново интересна ситуация. Интересен пас, успешен обаче. Ето го и шута! Първи гол в матча. Севлиево Леди се открива резултата 1-0. Наистина прекрасно изпълнение. Какъв шут само, никакъв шанс за вратаря тук. Попадението е на Антония Ангелова. Какъв изстрел, само нещо специално ни трябваше наистина да видим тук. И така, дали този гол ще бъде решаващ, предстои да разберем. Севлиево имаше нужда от нещо специално и го получи. Тежка ситуация за Пълдин, които да се опитват да играят равностойно, все пак са по-скоро изоставящия тим чисто игрово в тази среща.
Много губят по един топката. Шестдесет и пета минута, много време до края на сблъсъка. Севлиево вече може да помисли за малко по-различна стратегия. Повече задържане, няма нужда дори толкова много агресия и усилия в предни позиции на фона на темпото на този сблъсък. Палдина е тима, който ще трябва да рискува да пробва нещо различно. Този пас не беше лош, но разбира се беше много далеч от това да видим някакво положение за гостите. Виктория Симова, която честно казано не бях виждал да играе с топката, може би цяло второ по време, сега се намеси. Изпълнение далеч напред от Бургуджиева. Лошото за гостите е, че използваха почти всичко, което имаха като възможности от резервната скамейка. Ситуацията си остава тежка за тях. Втори гол на Севлиево може да означава наистина край на интригата. Нещо средно между удар и пас. Не мога да преценя тук. Чакаше Силвия Найденова подаване, но точно по този начин нямаше как да завърши в вратата на съперника топката. Но още една много чиста ситуация за Севлиево през второто полувреме. Виждате още веднъж колко удобно бе това положение. Смени в състава на гостите. Виждате, че се налага Бургуджиева да приключи участие в матча, поне това, което виждам. Мисля, че Дарена Радева застана на врата.
Диманова губи. Поредица неточни подавания и много сериозна преса от Севлиево. Това е нарушение за жълт картон. Вероятно първия в матча. Мисля, че беше време, разбира се, да го получи Вяра Пелитева, ако не бъркам. Точно така. Задържа Диманова. Направо ще да изкъса тениската. Отнеха за момент тук футболистките на гостите. После обаче много опасност. Радева излиза и изчиства. Взе, че намери там Диманова. Ще дойде и нейния звезден момент. Добре отляво финтира една съперничка. Топката остава на терена. Виждате, абсолютно сама. Почти няма подкрепа. Турва се напред и печели нарушение. Максимума извади от тази ситуация наистина. Да видим кой ще изпълнява. Това е може би големия шанс за отбора на Пълдин. Не лошо центриране, извисява се там, обаче футболистка на домакините и играе с топката. Не провървя на Александра Маринова, центрира по-добре. Сега отново шанс за Пълдин. Добри 1-2 минути за пловдивчанки. Сега те обаче загубиха топката. Играта е разтегляна наляво, изтеглят се в предни позиции футболистките на Севлиево. И още един фаул за жълт картон. Той е за Карина Маркова от отбора на Пълдин. Виждате, пак за задържане за екипа е нарушението. О! Какво се случи тук? Каква е ситуация? Само наистина на ръба продължава да се движи отбората Пълдин. Каква намеса на Радева и градата там се включи в цялата ситуация, но наистина голям късмет за състава на гостите в случая. Мисля, че втори гол щеше вече да е решаваш за развоя на тази среща.
Виждате още веднъж невероятния рефлекс и разбира се и попадането на топката в градата. Две гради отчитаме, разбира се, за тима на домакините, които и водят в резултата. Със сигурност днес доста по-желаещия успеха отбор и то пред родна публика. В 75-та минута изтече току-що на сблъсъка. По-трудни стават нещата за гостите. Колко време ще се загуби, докато се изпълни този корнер. Не стига, че чакахме реферите половин час. А сега един отгов удар се изпълнява от може би 2 или 3 минути. Интересно е, че и Палдин не проявиха кой знае какво желание да ускорят това изпълнение. Добра игра в отбрана сега на гостите. После обаче опасен удар. Тук засада сякаш няма. Играе се за още един корнер. Очевидно е постигната мисията. Антония Ангелова. Още една смяна междувременно. Михайла Маринова, доколкото виждам, влиза на терена. Как ще изнесе напред топката отбора на Палдин? Това е въпроса. Към момента трудно излиза от своята половина. Една такава грешка обаче може да промени доста неща. Само две футболистки в предни позиции за Палдин. Продължава обаче страхотния рейд тук на Митова, която пробва да центрира и спечели ъглов удар. Палдин няма какво да губи, защо игра толкова прибрано и дефанзивно вече десетина буквално минути преди края. Диманова ще изпълнява корнера. Към може би най-високата футболистка на Палдин. Намеса сега на вратаря, опасна ситуация. Ключовото бе тук да няма контра за Севлия Волейди. Ще се търси ли тук нарушение? Няма никой в предни позиции за домакините. Продължава тази атака, макар и доста бавно. Пълдин се справиха, само ще успеят обаче да изчистят напред топката, като няма да им даде много време за почивка. Игра на сигурно сега е изчистване в тъч. Ако на 10 минути до края на този сблъсък,
Нарушение. В полза на Севлиево, макар после да имаше там интересно спречкване между футболистки на двата отбора. Фаул срещу Радева. Или даже засада вижда маркирана. Не се възползваха по най-добрия начин домакините от това центриране. Все още само един гол преди нас за тях. Да, със сигурност доста по-категорични през второто полувреме. Но отборът на Паладин има нужда от само една грешка, една липса на концентрация, за да вземе нещо от тази среща. Готви се и последната смяна. Има Русинова за отбора на гостите. Много сигнал на рефера. Топка за Паладин в тази ситуация. Бърза Диана Михаил Атанасова да заложи топката. Нищо опасно не се получи за Паладин, които сега все пак ще имат тъч. Ето е и промяната. Излиза Силяна Михалева. Ще се появи Карина Маркова всъщност в игра. Успях да видя на кого на мястото. Междувременно още един фаул. Със сигурност повече фаулове за Севлиево днес. Тя здраво стъпват футболистките на Милана Джамбазова. О, ето е тази ситуация, за която толкова чакаха футболистките на Паладин. Има ли гол? Какво е отсъдено тук? Очевидно да, капитана Диана Михаела Атанасова се разписва с много хубав плътен удар. След това центриране мина през куп футболистки. И изстрел, който не остави никакъв шанс на Виктория Симова. Какъв развой! Точно това ви споделях преди буквално минути. Този един гол преди е изключително недостатъчен. Диманова от сега продължава с пробива. Диманова само така една съперничка и остана до възможен удар. Блокиране в момента, но с здравата си физика задържа тя топката. Какъв развой на... Вау, това е още един гол за футболистките на Паладин след грешка на Виктория Симова. Нереален развой на този сблъсък в края. Какво се случва в отбора на Паладин с... който така целият двубой почти изоставаше от съперника. Ивона Апостолова, може би големия герой за гостите в случая. Виктория Симова не успя да лови топката, да не трябваше просто да я изчисти.
Рядко виждам, как да кажа, отбор да направи обрат с толкова малко чисти голови ситуации. Виждате обаче хубавия удар наистина точно в ъгъла. Трябваше да търси Симова избиването, ако не се чувства достатъчно сигурна. Отбора на Севлиево Лейдис на път да загуби сблъсъка. При такъв развой двата тима ще се изравнят по точки. В класирането, но със сигурност това ще бъде един наистина голям шок за домакините на фона на начина, по който играха и колко малко ситуации допуснаха пред своята врата. Често казвам, ако се замисля, извън двата гола, не се сещам за други. Две гради удариха Севлиево Лейдис и сега на път да загубят матча. 4-5 минути до края. Проблем за футболистка на гостите. Пореден такъв в този сблъсък. Ето го още веднъж. Прекрасния гол на капитана Танасова и попадението на резервата Ивона Апостолова. Излиза от игра. Карина Маркова очевидно имат сериозен проблем. И още по-тежка ситуация в последните 3 минути за... Разбира се, на редовното време ще има и продължение за отбора на Палдин. Те обаче надали са вярвали допреди 5-6 минутки, че изобщо ще са на път да вземат победа в последния си матч за полусезона. И така, защо не да останат в битката за медалите дори. Още едно невероятно спасяване. Така пораснаха им крила сякаш на пловдивчанки. Въпреки този много хубав удар на Антония Ангелова. Вкара един прекрасен гол. Нямаше ли тук игра с ръка? Не, Диманова си спря топката. Много добре и сега обаче е затворена. Пропусна да вкара и трети гол за своя състав. Тя обаче свърши много работа при второто попадение на Палдин. Сега очевидно нарушение от страна на Силвия Найденова, която реагира доста бурно.
Влязохме вече в продължението, толкова много нерви. Оставаме така да слушате реакциите и на двата отбора. Със сигурност ядат на домакините главно от шока, който преживяха в тези 2-3 минути, когато бе обърнат резултата. Нарушение, това е повече от категорично. И удобен шанс в края за Севлиево Лейди да се опита да стигне поне до точката. Програма минимум би било след показаното на терена, но на фона на резултата пък би било програма максимум. Ето го центрирането. Игра с глава, още една прекрасна намеса на вратаря. Наистина страхотна мотивация в отбора на Пълдин след увеждането в резултата. При успех на Пълдин Пловдив, тимът ще събере 21 точки, колкото има и днешния им съперник. Интересно и двата тима без равенства до момента. Изобщо много малко хиксове в първенството до тук. Едва 4 равенства. Много рядко хикса е крайният резултат в даден двубой от дамското първенство и двата тима се стремят до последно за успеха. Още една много добра ситуация. Диманова. Не на чак най-чистата позиция, но ще успее да стреля този път сигурна. В реакцията си Виктория Симова. Трета минута на продължението изтича. Финален штурм на домакините. Играта продължава. Дали това не е последния шанс за Севлиево Лейдис? Грешка, избиване в тъч. Можеше и малко по-оптимизирано да се изиграе тук ситуацията от Паладин, но предвид огромното напрежение, избиването в тъч е напълно нормално. Ще видим ли центриране тук? Топката напуска терена. Пета минута върви на матча. На продължението на матча, извинявам се. Диманова не успя този път да открадне топката.
Севлия в заключителна атака. Пасът дясно е пресечен. Ето го. И край на този матч. Феноменално, наистина. Как да кажа, едно от големите качества на футбола е, че е толкова непредвидим. Днес отбора на Севлия волей да се показа много, удари 2 гради и поведе в резултата. 2 минути невнимание обаче и волята за това да не се предават. Гостите им донесе успеха. 2-1 за отбора на Пълдин Пловдив срещу Севлия Волейдис в този блъсък от петия кръг на шампионата. Двата тима се изравняват на четвърто място с по 21 точки. Благодарим ви, че бяхте с нас за тази среща и сега ви казваме довиждане.